днешно време интернет дава всички тези удобства. Но това усещане за грешно преценяне, може би, на стойността, на това какво е важно и какво не е важно, мислиш ли, че оттам идва всъщност това нещо? 100% оттам идва това нещо. В момента, пак казвам, ще използвам тази дума хаос. В момента има адски много информация в интернет, адски много полезна информация. В интернет доста стойностни хора вече предават информация, но всъщност тя е много разхвърляна. И когато не познаваш фундамента, когато не знаеш фундамента, т.е. ти не можеш да структурираш, и на базата на това нещо, то хаос в главата на неопитния артист всъщност го кара дълго време да се лута. Губи адски много време да търси себе си, да търси това, което харесва, и по някакъв начин в повечето случаи това малко подлъгва. Защото много хора